Сега продължаваме с рубриката ни «Свободен прием», за да разберем къде могат да потърсят стоматологична помощ родителите на децата с увреждания. Вижте следващият материал, който подготви колегата Деси Жеблянова. Доктор Павлова, видяхме, че тук за децата с увреждане сте направили нещо като малък рай, за да се чувстват по-добре и да не усетят, че са на лекар. Всъщност, какво ви стимулира да направите именно тази клиника? От много години лекуваме дечица с увреждания и се отвори една огромна празнота, която видяхме в полаганите грижи за тези деца. Това ни стимулира, така бих казала, че вдъхнови целия ни екип, за да можем да отворим тази клиника за лечение на деца с увреждания. Както за деца, така и за възрастни. Виждате, че цялата обстановка е приказна, тя е различна. Най-голямата ни гордост и това, което няма никъде в България, в клиника, говоря, е сензорната зала. В тази сензорна зала децата имат усещането, че какъвто и страх да имат, там те го преодоляват и вече тръпката, усещането за заболекаря е различна. Няма болка, няма стрес, увъдяване на страха, това мога да кажа, че се постига в тази зала. Имаме две големи кукли страхоят, в които децата рисуват своите страхове или пишат съответно това, от което се страхуват. Не само заболекар, защото вече да се ходи на заболекар е удоволствие, но от това, от което се страхуват и там всъщност заключва техните страхове. Психиатър ни помага в всичко това, като извървяване на този път. Но най-важното е, че сме се опитали преди въвеждането в опойката и след като излязат от нея, те да бъдат в една уютна обстановка. Излизат всяка се у дома си. Самата стая е така направена, че е с домашен уют, с комфорт, който имат. Самата премедикация се извършва в тази сензорна зала. Там е съчетание на музика, на аромати, на едни светлини снопове има, които са изключително важни за аутистите и по този начин наистина те преодоляват страха и стреса. Тази клиника по принцип е уникална. Колкото и клиширано да звучи, самата тя за себе си и за условията в България. Освен клиниката и освен професионалното отношение стоматологично, за пръв път на мен, предполагам, че на много родители, които идват вече тук, им се случва такова повече от човешко отношение. То е над професионалното и над специализираното, като за медицинско заведение. Тези дни се замислих, че ние някак си по-лесно говорим за лошите неща, които се случват, отколкото за добрите. Значи за такова нещо просто думи не се намират. Явно до такава степен сме затънали в лошите неща, които не се случват. По принцип в детската стоматология има изключителен вакуум, ако мога така да го кажа. Значи огромна част от родителите нямат представа къде да търсят стоматологична помощ за децата с увреждания. При децата с детска церебрална парализа първо зъбните проблеми са, те са съпътстващи състоянието, проблеми и много трудно се работят. Това са деца, които имат нужда от специфична организация на екип, от анестезиолог, задължително, дори за най-малка процедура. Понякога дори само за да може да се отвори устичката, за да се направи преглед. И безкрайно благодаря на екипа на доктор Павлови, защото не съм питала, не съм разпитвала сцената на какви усилия е направено това чудо, защото си е чудо, без всякакви преувеличения и се надявам просто повече лекари, повече лекарски екипи изобщо в всички области на медицината да направят нещо такова. И колкото и клиширано да звучи, тук не само са инвестирани много пари, това нещо е направено с огромно отношение към проблема. Огромно отношение към децата с увреждания, като към личности. Огромна любов, ако щете. Аз, например, бях изключително изненадана, когато разбрах, че
Стоматологията, още преди откриването на този дневен център, работи безвъзмездно с деца от домове, което е изключително. И то, така, освен безвъзмездно, но и за собствена сметка превозват децата и така. И като родител, и като гражданин смятам, че ето това са нещата, които доказват, че можем да бъдем успешни и като професионалисти и във всяка област. Какво е да работите с младите, с малките, с децата? По-различно ли от това да имате един голям пациент? Разбира се, че е по-различно. Всеки, който работи с деца, знае колко е трудно, но това е въпрос на призвание, любов и на глас. Тук се работи с деца между 1 и 18 години, като увредените деца, които имат проблеми от общ медицински характер, се лекуват безплатно с цялото се зъбие. С малките деца, които реагират адекватно и се работи лесно, работим във всичките тези кабинети. Тук кабинета е за юноши. Виждате, че обстановката е по-хипарска. С малките дечици имаме кабинети, които са оборудвани като морячета и зайци. Вече сте видяли. Трудно се работи, като трябва да предразположим малкия пациент да има първо доверие в лечителя, второ да не се страхува, да свикне да бъде сам в кабинета с екипа на стоматолога и сестрата. Родителите обикновено се поканват да чакат отвън пред кабинета. Децата се мотивират с специални макети, с малки мивчици, с листовки, с нагледни материали, как трябва да се грижат за своите зъби. А освен това имаме 3 игрални зали за всички възрастови групи и всички психични класации в детската психика, където имаме интерактивна стая, имаме стая за деца, които могат да рисуват, да се забавляват с играчки и това е. За децата с увреждания със сигурност нуждите и начина на лечение е по-различен. Как се справяте с тях? Справяме се с комбинация от екипи от анестезиолог и анестезиологична сестра и екип от стоматолог с двама дентални асистенти. Обикновено единия е сестра, другия е студент-стоматолог, който освен, че помага при извършването на операциите в кабинета, се налага да се сблъсква отрано с проблемите в лечението. Децата се подлагат на няколко вида общи опойки. Най-леката степен е с маска, с райски газ, която е възприета в цял свят като вече рутинно лечение на деца и с и без увреждания. И вече по-нататък на деца, които имат епилепсия и церебрална парализа с други по-тежки увреди. Деца от домовете, които са за деца с лишени от родителска грижа, здравната каса поема цялостното лечение. Вие работите с най-малките пациенти в тази клиника. Послушни ли са те и обичат ли да ходят на зъболекар? Много е важно как ще се подходи към едно дете. Обикновено първите прегледи е хубаво да се случат в момент, в който няма нищо належащо. Първият преглед е опознавателен и на децата се обясняват всеки един от инструментите какво представлява. Обикновено слагаме четчица и започваме с измиване на зъбите, за да могат да се свикне с шума и с вибрацията на машината. При такъв един подход, всяко едно дете подхожда с любопитство и няма проблеми за по-нататъчна работа. Децата с увреждания със сигурност изискват по-специални грижи към тях и отношение, но имат ли по-различни заболявания от другите деца? Да, в зависимост от това какво точно е общото заболяване, в много случаи има ограничения в начина на хранене, времето на хранене и консистенцията на храната. Обикновено деца, които са с общи заболявания, се хранят с по-мека храна. При някои от тях е необходимо да се хранят с до по-късна възраст, с специални накрайници или дори с сонда. Във връзка с това няма как да не се отразява, това няма как да не се отразява и на зъбите. Има общо и с миенето. Много често родители на деца с общи заболявания са заангажирани в
за всички останали нужди, които има самото дете, и миенето на зъбите остава на по-заден план. Във връзка с това, много често общите заболявания са съпроводени с проблеми с зъбите. Какво ще кажете на всички малки пациенти, които им предстои да дойдат при вас? Че ходенето на зъболекар е нещо хубаво, интересно е и... Че ги очакваме.